It's your favorite today. Здравейте, бютите! Аз съм Стефи и в това видео ще ви покажа как и какви продукти и уреди използвам, за да постигна тези едри катрици. Надявам се клипа да ви е интересен. Приятно гледане! Ще са ми необходими термозащита, маша за коса, точният модел ще напиша в описанието, така че ако се интересувате, погледнете в полето под клипа, и олио за коса. Преди всякакъв вид термообработка нанасям протектор върху косата си, защото по този начин ще я предпазя от топлината на машата. Обичам да разделям косата си на две половини и всяка една на три секции. Винаги започвам кадрането от най-долните към най-горните и предни пластове на косата. Тази маша е много удобна, защото се защипва края на даден кичур, навива се косата по този начин и след няколко секунди се отпуска. Още докато е топъл, самият кичур го разресвам или прокарвам пръсти през него, за да се получат по-обемни и едри кадрици. Единственият недостатък на машата ми е, че навива косата само на една страна, но пък за сметка на това кадриците ми не мърдат поне 2-3 дни и се запазва до следващото измиване на косата. На втория ден буклите ми се разпускат още повече и стоят по-естествено. Този метод за кадрене ми допада много повече от кадренето с преса, което ви показах в предишен клип, защото кадриците ми наистина издържат много повече време и косата като че ли не се уврежда толкова много от високите градуси на пресата. Харесва ми, че машата е от по-тънките, защото мога да регулирам колко отпуснати да бъдат кадриците ми. Друго, което съм забелязала, е, че ако се опитам да накъдя косата си без да използвам уреди, например ролки или вестник, просто не се получава на моята коса и резултатът не ми харесва. Все пак всяка коса е различна и затова не гарантирам, че това, което ми върши работа на мен, ще даде същите резултати и при вас. Реших да ви покажа как кадри косата си, защото може би това е най-задаваният ми въпрос във Facebook страницата, както и на лични съобщения и най-исканото клипче, което да направя. След като съм накъдрила цялата си коса, нанасям върху нея олиото. Много рядко ми се налага да фиксирам и с лак за коса. Олиото ми е напълно достатъчно, то е мултифункционално и може да се използва върху ногтите, кожата и косата. Понякога при кадрене или изправяне на косата краищата стоят сухи и изтощени. Тя много добре се отразява върху косата ми и с него кадриците ми изглеждат по-оформени, а косата подхранена и здрава. Ето така изглежда и косата отзад. Страшно много обичам да се кадря и това е любимата ми прическа. Ако ви е харесал клипа, не забравяйте да ми дадете палец нагоре и да ми напишете коментар. Чао и ще се видим в следващият ми клип.